Гледаме една музикална класация, заснета в студиото на пернишката телевизия Кракра. Извиняваме се за некачествената картинка, но ви поздравяваме с качествата на водещия и класацията като цяло. Телевизионни зрители на телевизия Кракра. Тук явно някой влезе в стаята, извинете, в студиото, не? И разсея за миг водещия. Колко още да изчака? В ефир е човека. Здравейте, драги телевизионни зрители на телевизия Кракра. Вие сте с ретрокласацията ТОП 10. На първо място Албано и Ромина Пауър с песента Феличита. Това е единствената класация, която започва с първото място. Обикновено започват отзад напред. Има напрежение, чудиш се, залагаш кой ще спечели, ама тук всичко е отма. Вие сте с ретрокласацията ТОП 10. На първо място Албано и Ромина Пауър с песента Феличита. Мерси, довиждане. Албано и Ромина Пауър са много известен италиански дует през 80-те години на 20 век. Те бяха популярни не само в Италия, но и в целия социалистически лагер. На второ място Албано и Ромина Пауър Либерта. Либерта от италиански означава свобода. Макар в тази музикална класация да няма музика, има прилежно събрана информация. След Албано и Ромина Пауър, плавно се класира и следващият изпълнител. На трето място Цеца Величкович Кукавица. Прескачаме следващите няколко позиции, заети отново от Цеца Величкович, Слави Трифонов и Каналето, за да стигнем до седмото място. На седмо място вие сте класирали Жо Десен Атуа. Атуа от френски за теб. Това е мащабна класация. Италианска естрада, сръбски турбофолк, български поп-фолк и френски шансони. Какво ли се крие на следващата позиция? На осмо място вие, нашите зрители, сте класирали Лед Цепелин, Владимир Висоцки, Моцарт, Мадона, Like a Virgin. Значи, превеждам. Like a Virgin от пернишки, Like a Virgin. Мадона, Like a Virgin. Мадона, истинското име е Мария Луиза Чикони. Чига, бе! Тя е известна като кралицата на поп-музиката. Че е известна като кралицата на поп-музиката е вярно. Само, че истинското име е Мадона Луис Чиконе. А Мария Луиза, разбираш, освен булевард София е и българска княгиня. Разбираш. Мадона, истинското име е Мария Луиза Чикони. Не е сигурно. Тя е известна като кралицата на поп-музиката. Сега, понеже така или иначе чухме победителя още в началото, нека чуем новите предложения и да палим голфовете, преди да са се класирали Милой Ванилой. Новите три предложения. Жо Десен, Силви Вертан, Ля Плюбел, Пур але дансе. Excusez-moi, какво рече? Жо Десен, Силви Вертан, Ля Плюбел, Пур але дансе. На второ място Кати. Майна лунна ноще. Това е мой личен фаворит. На второ място Кати. Майна лунна ноще. И третото предложение Слави Трифонов. Моя си. Вие бяхте с нашата ретрокласация. Останете в следващата рубрика по телевизия Кракра. Ало, младеж, предлагам ти вместо ретрокласация ТОП 10, тази рубрика да се казва Музикална манджа с грозде по пернишки. Второто място е за човека от народа, Огнян Иванов, с когото Камелия ни запознава надълго и на широко в предаването си по TV7. Той е мускул, той е цяло, то са татуировки. Мога ли да те огледам? Няма да се притесниш, нали? Не, гледаме мускула и Доня, ако искаш. Кой мускул? Доня. Ами явно химията между тях потече с голяма струя. И май е на път да опръска бон-тона в студиото. Нищо не правим. Общо взето почивка само. Почивка? Да. И закачки в интернет? Да, това е най-хубавото. Хапваш, пиваш и бодваш. Като не работи... бодваш? Пък за клавиатурата говорим, нали? Не, долната клавиатура. Ентера. Спей са голямото копче. И този човек бил голям специалист. Питам се само, кога ще заиграе Дилита? Ентера. Спей са голямото копче. Ентера. Като удариш и оставаш отпечатък. Да, лесна работа. А в интернет само... Виж, всичко почна по мен да се разпада.
Не ми се смейте, бе, хора, бе, не ми се смейте. Така, бъдете съпричастни към вас. Се притесних. В такива случаи човек е най-добре да се отдаде на по-тихи занимания, като четенето, например. Значи Камелия се намерила точно книгата, която и трябва. Ти надписи кога си ги направи? Миналата зима. То това е така ли ходи по тебе? Да, така. Какво пише са? Я ще пиете огън в черпи. Мали, по-изчерпателно и Шекспир не би могъл да го напише. Огито черпи! Моля ти се, свали да го видим това. Вече се чудих как Камелия издържа без да пипне тези странички наголо. Я разтвори ръце. Боже! Това като папирус. Това е направо стенопис. Очите си да изплакнеш по него. Надолу има ли различни неща за четен? Много работа има. Там е съкровищницата от книжнина. Да, библиотекарски масив. Се чукнава ли? Не, разбирай. А то не е Чукване не мога да устройва мене. А какво те устройва? С чашка, ракийка? Не, друго чукване не мога да устройва. И нас, ако някой чукне по копчето на дилиите, че да се свърши с тая мъка. А, виж какво, това си го решава Камелия. Но като гледа, на нея май е приятно. Как продължава популярният припев на Веселин Маринов. Истината днес е само тази. Родната полиция ни пази. Ни гази. Приижданата лази е пълна с хайлази. Тук верният отговор ще ти избуде очите, но да видим избора на господин Пенев. Сигурен не пази, отпада. Рей, как го закова? Че е сигурен? Сигурен не пази, отпада. Господин Пенев май няма високо мнение за родната полиция. Отговор Б. Отговор Б. Ни гази. Ни гази. Не. Добре. Приижданата лази. Мисля, че тук трябва да се спрем. Полиция приижда на талази. Ех, Чичо Митко, пак лука на гази. Класик. А защо да не е А? Ни пази. Нали това прави родната полиция? За сега имаме ежедневно много случаи. На едно место пази, на другите 3 места не се пази. Следва втори том от събраните му съчинения в Стани богат. Кой политик популяризира знака с 2 пръста в формата на В? 2 пръста. А. Дуайт Айнзенхауер. Б. Борис 3. Борис кой? Б. Борис 3. Рачков, кой е Борис 3? Е как кой? Бащата на Симеон 2. Ще мога да... Която търся е 5. Думата, която търся е 5 буквена. Това объркване ще и го простим, защото е нищожно в сравнение с това, което предстои. Здравейте. Как е вашето име? Мариана. И Мариана, как се казвате? Е, това вече е въпрос с повишена трудност. И Мариана, как се казвате? Да беше забравила името, как да е. Ама тя го включи във въпроса. И Мариана, как се казвате? Мариана, желая ви успех! Why have you sponsored this event today? Yes, I am a member in delegation for relationship between the European Parliament with Iran. I investigation issues in Iran, in government, in opposition. I know that we have very deep problem in government, in opposition. Значи Кръстев, той е английски мой като майчин, бе. Гледай как хубаво казва. Delegation issues. Той имаше предвид delegation, което значи делегация, и issues, което значи проблеми или въпроси. Марине, от сега ти казвам, ще ни трябва аналгин до края на видеото. Today we listen 1, 2, 3 voice from Iran opposition. MKO have a very difficult eyes many years ago. We know that MKO not a consistent opposition in this moment. Според мен с това today we listen 1, 2, 3 voice. Бареков имаше предвид 1, 2, 3 свободни глас от иранската опозиция. А това, което чувате като MKO, всъщност се изрича MKO и е съкръщение на Муджахидине Калк Organization. Ако английската кралица чуе английския на Бареков, ще закрие Великобритания. Да чуем още от най-ценния български кадър в Европарламент. I prefer to method of relationship of action European Parliament and Iran is balanced, peacefully. Today we listen different story.
different story from Iran, from Iraq. This is very important for me. This is my target today. Thank you. Не знам кой и по какъв метод е обучавал Бареков на Шекспировия език. Как кой? Той е един на езици властелин. Sometimes lose, sometimes win. Ицо, кажи ни, какво мислиш за английския на твоя последовател Бареков? Two parts. I'm talking before the game, 50-50. First half very good, second half I'm not like. Аха! Сега разбирам откъде е научил. Listen, 1, 2, 3 voice. Train, drone. Listen, 1, 2, 3 voice. Ей, гледай какви хора ни представя в Европа, Геро! Няма как да не прокопсаме. Един харизматичен млад лидер, който знае английски. За разлика от битата карта Станишев и от неграмотния Борисов, който не знае две думи на английски. Така, кажи му да си знае. Не го е срам премиера, да... Не знае две думи на английски. На нас в Европа ни трябва... Един харизматичен млад лидер, който знае английски. Който да громи без пощада конкуренцията. Аз, за разлика от господин Борисов, ще ползвам само едно място в самолета и едно място в залата на Конгреса, поради една проста причина. До мен няма да имам нужда от преводач. Аз знам английски. Представям си вече тандема Борисов и Първанов. Двамата сигурно знаят на английски общо една дума. Да влезем на самата конференция, където Николай Бареков продължи да смайва с лингвистичния си перфекционизъм. And last points, but this is the important points. Fight against the terrorism. Because terrorism is the threat to security, freedom and human values.